И ето ги част 2. И от тук нататък хора продължавам си. Тук нататък аз съм новия Chill Hype X. Нали, от тук нататък се почва да снимат само Roblox стримове и влогове и много рядко други игри. Ще почваме да снимаме най-вече с малко по-така известни ютубъри, защото нали, ще опитам да се свързвам с ютубъри с по-висок левел, като Вонстера, Хайпчо и така нататък. Вярвам, че вие, моята аудитория, ще им помогнете да се свържа с тях, така че много ще ми помогнете, ако и пишете по техни коментари или Вонстер е това, ако ти излезе, или примерно Хайпчо или Запла, ако някой му излезе това видео. Наистина много ще съм ви благодарен да и пишете, защото искам да снимам с по-известни ютубери и да правим един от най-качествения контент в България, защото напоследък виждам, че контента ни в България много умира. Мисля, има и ние същи ютубъри правят едно и също нещо и вече почти няма гейминг канали. Всички почнаха да правят песни и каквито ли не други неща. Бисквити, напитки, това, влогове, пътувания. Няма гейминг. Къде отида гейминга? Къде отида гейминга? Мисля, да, още си има Shadowhex и Вонстерите, но не са много. Гейминга не е много. И не всеки си има на нормални игри, всеки си има на едни и същи. Така че при мен няма да е само Roblox, при мен ще има и игри, защото не всеки иска да гледа Roblox. Някой просто иска да си пуснат игра, която искат да го гледат, но просто никой ютубър не ga използва. Така че моя съвет е последвайте ме, за да може да гледате се нови и нови видеа. Пишете ми под коментарите какви игри искате да играем. Обещавам, че веднага ще ви харесам. Аз много си оценявам аудиторията. Винаги харесвам коментарите, независимо колко са. Винаги отговарям и винаги изпълнявам това, което съм казал. Никога не си в смисъл, винаги спазвам обещанията. Така че ако пишете някаква игра, обещавам, че ще ga играем. Нямам проблем дали ще е от играта за компютър или за телефон. Всекак мога да измисля нещо. Всеки път няма как просто да не игра някоя игра. Независимо колко е тежка. Това си е мой проблем. Аз как играм, така че това вие само трябва да гледате. И така. Лека вечер за сега. Очаквайте и трета част. Те са само 3 части. Как обясня?